Уважаеми господин президент, уважаеми съграждани, скъпи приятели, малко повече от една седмица ни дели от деня, в който ясно и отчетливо ще изразим волята си за демонтиране на досегашния порочен и олигархичен модел на управление и за изграждането на една силна и справедлива държава. Роден съм в едно от най-прекрасните кътчета на нашата родина. Земя, пропита с труд, чест и достоинство, която пази спомените за поколения българи, съграждали с усилие и любов в своето бъдеще. Това е Северозападът, нашият край, който пази духа на България. Днес обаче селата са затихнали, дворовете са празни, а детският смях все по-често е заместен от вятъра, който преминава през пролуките на запустелите къщи. Това не е просто демографска криза. Това е загуба на надежда, загуба на перспектива, загуба на вярата, че утрешния ден може да бъде по-добър. Но ние няма да се примирим с това. Историята ясно ни е показала, че само силните личности и народи, които не се прекланят пред несправедливостта, не се примиряват с арогантността, не се отказват пред трудности, са успявали да постигнат истинска промяна. Именно такива хора са съграждали България през вековете със смелост, решителност и с воля. Ние ще поемем по този път. Ние ще съживим България. Нашият екип е готов не само на думи, а с ясна визия, конкретни решения и воля за действие. Ние ще работим за възраждане на българското село, за подкрепа на младите семейства, за създаване на условия за връщане на живота там, където днес има тишина. Благодаря ви, господин Радев, за доверието, което ми оказахте, като ме поканихте да бъда водач на листата с 12 МИР Монтана. Докато мнозина други говореха за младите хора като за бъдеще, но ги оставиха в периферията на решенията, вие ясно показахте, че младите хора имат място в настоящето. Там, където се взимат важните решения и се носи отговорност. Ние ще променим България. Ние вярваме, че България има бъдеще. И това бъдеще започва от хората, които не се страхуват да носят отговорност. Господин Радев, нашият екип стои плътно до вас в една от най-важните битки в живота ни. Тази за нашата родина. Битка за справедливост, за законност, за свобода, за държава, в която правилата важат за всички. Заедно ще преборим страха и апатията в хората. Заедно ще върнем доверието. Заедно ще поставим основите на една нова България. Такава, каквато всички ние заслужаваме. Силна, справедлива и достойна. И силно вярвам, че някой ден историята ще помни този наш път. Пътя на смелите, пътя на хората, които избраха да действат в момент, в който бъдещето изглеждаше загубено. България е готова, България ще успее и ние ще бъдем хората, които ще го докажат. Благодаря ви!